Ръкавицата е хвърлена, предизвикателството е прието. Ще готвя традиционни неща. Очакваме включване в коментарите, а до тогава все пак, ако може да ги пробваш, че 2 часа съм си играла. 2 часа? 2 часа. Май малко преувеличаваш. Изобщо не преувеличавам. То печене, то сушене, то замразяване и така нататък. Ето, да покажа и аз. Между другото, вътре няма никаква захар, само да кажа, и никакво брашно. В шоколада няма ли захар? То е черен шоколад. На здраве, философе. Яна една хапка. Какъв ти беше въпросът? За сусамките какво мислиш? Малко са особени, не са това, което очаквах. Аз очаквах да е хрупкав, не знам защо. И аз честно казано, не знам, заради банана явно не е хрупкав. Много е дразниш, защото аз като го лапнах и като го сдъвках и целият сусам отиде из цялата уста. И само от ушите не ми излизат сусам, да, така е. Иначе... Всъщност, може и да излиза, не знам. Всъщност е хубаво на вкуса, но не е много функционално. Трябва да има и такива.